Тази неделя в града под тепетата полицай забрани на протестиращите да проведат шествието си до Новотел Пловдив, където са отседнали американските пилоти, които провеждат военни учения в авиобаза Граф Игнатиево. Протестиращите против членството на България в НАТО и против присъствието на бази на Съединените щати в родината ни поискаха да проведат шествието си до Новотел Пловдив, където нощуват американските войници. Организаторът на протеста България зона на мир в Пловдив, Георги Христозов, е спазил закона за събранията, митингите и манифестациите, като през изминалата седмица е подал уведомление до кмета от ГЕРБ Иван Тотев, че иска тази неделя шествието да приключи в края на пешеходния мост до Новотел Пловдив. До края на работния ден в петък община Пловдив не е уведомила организатора, че забранява провеждането на шествието до зададения маршрут. На самия протест полицай заяви, че не може да продължи шествието след аптека Марица, но не показа забрана от общината. Явно управляващите се страхуват зад океанските им кукловоди да не разберат, че българският народ не иска в родината си нито войските, нито базите им. Днес нашия протест за мир и срещу базите на НАТО в България щеше да протече по малко по-различен начин, а именно искахме да бъде до края на пешеходния мост на Марица, където започва зоната на Новотела, в която зона на Новотела са разквартировани американските поробители в лицето на няколко десетки американски пилоти. Там район е отцепен, на рампата на Новотела не можеш да се качиш свободно без да уведомиш предварително полицията. И това е нарушение на правата на всички, които искат да влезнат в Новотела. Проблема, който общината ни създава, е с провеждането на митинг-шествието по указания и зададения от нас маршрут. А именно маршрута беше от площад Централен. Шествието преминава по княз Александър Батенберг, която е улицата на главната, през подлеза на аптека Марица, през пешеходния мост и там вече е края на шествието. На мен ми беше издадено разрешение по думи от господин Маринов, който издава документите за тези разрешения. Разрешението беше митинг-шествието да се проведе по указания от мен ред, по указания маршрут, но по информация от органите на МВР в Пловдив, информацията е променена. Идеята ни беше митинг-шествието да се проведе по този маршрут. От МВР-то на Пловдив ние получихме информация, че разрешението е до подлеза на аптека Марица, с което според нас това е във връзка с намиращите се американци в базите на България, които в момента са отседнали в Новотел Пловдив. С идеята да няма ексцесии, да се дразнят, защото американците за нашите управници са много по-важни, отколкото самия народ. Попитахме представители на различни организации какви са техните мотиви да се включат в шествието протест против американските бази на наша територия. Те бяха категорични, че България трябва да бъде неутрална държава, че страната ни не може да участва в конфликт срещу своята освободителка от турско робство и че трябва да напусне агресивния военен блок НАТО. Подкрепям и цялата ни партия подкрепя Атака, както и България зона на мира. Ние подкрепяме всички, които искат НАТО да бъде извън България. Нямаме нужда от колониална система в България. Ние искаме свобода, искаме дружба с Русия. А това, което си прави в момента, то е ясно. Искат да ни въвлекат в война с Русия. Българският народ обаче не споделя това, което искат нашите управляващи. Вън НАТО от България. Дружба с Русия. Трябва много ясно да си кажем нашето мнение, че нужда от американски бази в България няма никаква, не само американски, а всякакви чужди бази, на която и да е страна, тъй като никой ни не заплашва, освен заплахи се чуват само от нашите политици, някои от тях и от някои медии. Никога в България не е имало нито съветски, нито руски войници или бази, така че няма нужда да има и американски или на НАТО. Трябва наистина Пловдив и България да остане зона свободна и зона на мира.
никакво присъствие на никакви американски и натовски войници и бази. Аз съм против това България, нашите американски бази да се предоставят за плацдарм за провокации против Русия. Аз съм против това нашия народ да бъде заплашен от възможността за иницииране на военни действия срещу Русия. Защото с този команден център, който е в София, ние ставаме мишена на провокативни действия и от страна на Русия можем да бъдем нападнати. Нашия народ винаги е бил в добри отношения с Русия и изпитва сантимент към този народ. И не е допустимо да се настройва от управляващите България против Русия. Ние като малка държава, която не е подсигурена във военно отношение, би трябвало да запазим неутралитет и да защитаваме своя национален интерес. Също този договор за военните бази, американските, който изтича неговия срок тази година, не би трябвало да се подновява. Ние трябва да заемем неутрална позиция. Мисля, че твърде напрегната ситуацията във връзка с събитията в Украйна. Ние не можем да бъдем спокойни и безразлични към това, което става там. Трябва да се преустановят с всички тези военни действия. Недостойно е да се прилагат война, оръжие, за да се решават дадени конфликти в дадена страна или между отделните страни. Това е най-недостойният начин, по който може да се постъпи. Нека в името на мира и в името на християн-демократичните ценности нашите политици се съобразят, че нашият изстрадал народ не иска участие в никаква война. Ние искаме да запазим неутралитет и да оставим страните, които са в конфликт, да решат проблемите си по свой начин. Протестните митинг-шествия на пловдивчани продължават всяка неделя, като сборният пункт е в 12 часа пред Централна поща от страна на военния клуб. Приканваме всички български граждани, които са против въвличането ни във война с Русия, да се включат както в шествията, така и в подписката на партия „Атака“ за провеждане на референдум за членството на България в НАТО. Незабавно да се прекрати договора с САЩ за използване на военни бази в България, да се преустанови изграждането на натовски команден център в България, да се изтеглят наличните и да не се допускат нови чужди въоръжения на територията на България, да се спре всякаква подготовка за война срещу Русия,